Днес нашата дестинация са Рилските езера. Пътя ни от София преминава покрай Перник и Дупница, през Сапарева баня и местността Паничище, а за тези от вас, които идват от изток, пътя преминава през Самоков. В момента се намираме на Паничище и това е крайната точка, до която може да се достигне с кола. Това е място за паркиране. Вариантите за изкачване до Рилските езера са два: пеша или с лифта. Ето тук може да се закупят билети и да се продължи нататък. Избирайки варианта да бягам нагоре, реших да се организирам едно малко предизвикателство и да се опитам да изпреваря лифта. Разбрах, че той се изкачва точно за 24 минути. Нека да видя аз за колко ще избягам разстоянието. Този лифт, за разлика от доста други в България, е по-бавен и дори в едно тренировъчно темпо успях да го изпреваря. Времето ми 23:04 и с около минута по-бързо от времето на лифта и продължавам по своя маршрут. Това зад мен е хижа Рилски езера, която се намира на 2100 метра морска височина. В момента се намираме на средата на маршрута, който ще измина днес, или на 2,5 км от Паничище. Вече видях три от езерата – Долното, Рибното и Трилистника, и сега се намирам на Добрик. При езеро Окото, до което се намираме в момента, има разклонение за хижа Иван Вазов, която може да хванете, а оттам може да се продължи и към Рилския манастир. В момента се намирам на най-високата точка от моята тренировка, или така наречения езерен връх. Открива се гледка към абсолютно всичките езера и е просто уникално. Съветвам всеки, който не е бил тук, да посети това място. Усилието от изкачването се струва.